И коста, пичове, аз съм Мегахекс и както виждате, днес играем Clash Royale. Днес ще отворим Crown Chest и Free Chest, защото другия още не ми е заредил. Аз отворих Clan Chest, забравих да снимам. Не ми се падна нищо готино от него. Мислех, че ще ми се падне някаква Legend Arc, ама не. Ще си апгрейд на Драгана. Както виждате, имам 1041. Бей дракана. Жалко е, че скелетовата ми армия е първи левел. Това съм го сложил тук само за да ме отклонява, иначе то не е чак толкова силно. Просто си го апгрейдвам. Първо ще изиграем няколко битки. Сигурно една, две. Дано да спечеля. Само да ви кажа, аз бях пета арена, ама нещо ми бъгна играта и станах първа арена. Не съм почнал от нулевата или... Не от нулевата, как беше бе? Не от нулевата... Еко беше са, забравя го. Скелетовата армия ще се справи. Малко щях да кажа, че... Да, аз имам два акаунта. Първия още не съм го започнал, но ще снимам и на него. Така че хем ще съм четвърта арена, хем ще съм и първа, втора, защото още даже не съм и първа. Аз наскоро си го направих. Както виждате, сега аз ги разбивам. Дано да взема и трите коляма, надали, защото остават минута и 30 секунди. Да, той ми пусна това. Добре. Пусна едно бейби дракон. Мускетър. Спиш го. Сега. Не. Що фак? Раме напред. Скелетова. Не. Добре, това е много силно. Това е разбит вече. Не. Чао. Чао, приятел. Айде, имам 30 секунди. Вярвам във вас, мои геройчета. Ще му сваля 900. Знаех си, айде. Знам, че можете. Айде. Не, няма да успея. Жалко. Match over. Cry. Kasapin challenge. Ще се бия, да? Клас. Ще се бие срещу него. Но той е по-голяма арена от моя. Но предвид не е чак толкова скъп. Не е до скъп, ама... Не го видях валкирията. Не. Шит. Не предполагах, че ще игра с някой от моите. Но той не е в моя клан.
Electrizard. Перфектно. Не, ще има. Неговата кръв е много малко. Айде. Те в кой клан е Хъшо, бе? Какъв е този клан? Кой не знае? Хъшови. Хъшове. Не. Ах, той. Той е 7 арена. Аз бях 5. Не се предава. Шест, 5, 4, 3. Мале, хора, какъв обрат! Ви сте свидетели! Аз дали мога да го бия? Това е само една загадка. Мале! Обрат! Невероятно! За 10 секунди аз успях да го бия. Имаме 2 минути и 40 секунди. Не знам кой ще победи, но това е една много напечена игра. Както виждате. Аз не се предавам, няма да се предам. Това ще е унижение за мене. Сега ще ги разкръта. Бум! Е! Айде. Браво. Моята скелетонна армия е на първи левел, така че е много слаба. И сега да видим кой ще бие. Аз или той. Аз или той. Това е решаващия момент. Имаме 2 минути. Кой ще победи? О, ето го моето любимо комбо. Гигант скелет и скелетова армия. Не, той пуска скелетова армия. Аз го поправям с това. Айде, айде. Бум! Левна, левна. Добре, хора, мисля да приключвам с този клип. Сега, като за край, ще отворя тези 2 честа. За клан честа. За джема. Арчани. Yes! Yes! Хокрайдър! Хора, втори епизод ще е по-як, защото имам Хокрайдър и отключвам много готини неща. Да, както виждате сега, ще го направим на 3.9, но ще си дам, ще трябва, това е просто уникално. Хокрайдър е много силен. Добре, айде от мен чао и...